Детска симфония залива нощта. Морска симфония залива нощта. Морска симфония залива нощта. И ние сме двама с теб, бягащи деца. Далече от маските, по-близо до света. Морска симфония. Морска симфония. Сладки са устните, въпреки солта. Морска симфония залива нощта. Сега, тая вечер ще чуете само авторска музика. Аз много рядко правя кавъри. И нещата, които съм написал последната една година, са основно на български език. Накрая ще чуете и неща, които са на английски, които са доста по-стари, обаче май ще седна. Мисля, че е по-добре ще се чувствам, ако седна. И стигнах до извода, че ние в България не оценяваме българското творчество, специално музикалното творчество. И има... Аз лично имам много голяма душевна нужда да се изразя на родния си език. И... Сега ще чуете нещо, което... Това е една песен, която беше започната от една дама. И тя ми я подари, за да мога да я довърша. Казва се "Вятърът свири". Не оставя любовта, така за мен.
аз не викам, чуй, върни се пак при мен. Не оставяй любовта, мечта за мен. Не оставяй любовта така за мен. Аз те викам, чуй, върни се пак при мен. И ме целни, и ме целни, и ме целни, и ме целни, и ме целни. Не остави любовта мечта за мен. Не остави любовта така за мен. Аз те викам, чуй, върни се пак при мен. Не знам доколко се свързвате с тази, с текстовете, защото за мен още от... За мен винаги са били важни текстовете в музиката, защото това е посланието, което един артист иска да предаде. И тук с момичета си говорихме и ме върнаха в едни тинейджърски години. Когато музиката беше това, което ме изкарваше от социалната среда, в която бях, която не беше особено творческа. И вярвам, че всеки човек минава през много различни, разнообразни периоди, които му носят уроци, които го изграждат като личност. И затова музиката много често се появява като, понякога като спасител, понякога като единствено нещо, което те разбира. И затова наблягам много на текстовете. Интересното обаче е, че когато погледна неща, които съм писала преди 3 години, вече много трудно мога да се свържа с тях. Което е специфичен момент. И затова вече рядко изпълнявам неща на английски язик, защото допреди една година пишех основно на английски, но сега ще ви изпълня нещо, което написах за мой приятел, който се самоби. И това беше тема, която беше табу. И тя все още е табу. Но според мен е важно да се говори за това. September, when all the leaves were falling down, when all the leaves were falling down, sun was shining bright, the birds were flying south, but this time it was different, but this time you are gone. I just wanna go home to live the memories again. Lock myself behind the golden door of the fading dream and say, hello, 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 hello. How your blue eyes were staring at me. We were talking about the music and our dreams, about the superhero skills. Still remember that day like was yesterday. I just wanna go home
Здраве. Забравих да спомена, защото получих един маркетинг съвет вчера. А днес свиря на шапка. Сега събирам пари, за да си платя семестъра, което предстои. Така че след края можете да погледнете към бомбенцето, което седи ето там на маска. Следващата песен е първата песен, която всъщност записах. Все още не е издадена официално, но предстои това да се случи. И се казва песен за тишината. Която написах на морето, между другото. Което, оказва се, че морето е доста голямо вдъхновение за горски песни. Което... Знам... Как... Все още не съм си го обяснила като феномен. Но аз съм си момиче от гората. Така че... Наш когато бях дете и бродех из гората, заслушах думите на птиците и песните на листата. Пеха за светъл дух, дух на тишината. Поднасяха му дар от звук с магията на луната. Ветре ти повей, песента разпей. Дека.
мине, светъл дъх с любов за име. Бавна крачка в поле да премине, светъл дъх с любов за име. Цветни думи, приказка, случки неслучайни. Мене звънна любовта, вечери омайни. Стъпки тихи с нощен ритъм, леки мисли къде си питам. Беглика, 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 беглика. Бавна крачка в поле да премине, светъл дъх с любов за име. Бавна крачка в поле да премине, светъл дъх. Беглика, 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 беглика. Някой тук присъщат се нехова на Беглика. Милиор е дошъл винаги. Доколкото знам, сега ще има една зимна Беглика. Другата седмица. След това лято. Август месец. Другата песен, която следва, това е... Това песен, която много рядко изпълнявам. Защото ми е много лично. И някакси тя... Всички песни, които пиша, са много лични, но тази специално е писана за моята баба. И... Да. Сега да изпълни или след малко. Въпреки, че брат ми тук що дойде. Ми те заведе. Ние бяхме егоисти, а после...
последна бе все ти. Няма вече връщане, за прошка моля те прости. Ще те помни винаги, раната боли, кърви. Тиха къща, пълно празна, здраво огледало, щупена душа. Наскоро получих една за там. Не бих нарекла забележка, но обратна връзка, че пея за смъртта. И за мен смъртта е също толкова ценна и толкова важна, колкото живота. И въпреки че живеем всеки ден, пък умираме само веднъж, все пак смъртта е част от нас. И няма нищо страшно в нея. Просто понякога е малко тъжно.